Недостигът на работници в българското земеделие се увеличава още повече по време на пандемията от коронавирус и последвалата икономическа криза. В сектор плодопроизводство дефицитът на берачи се усеща силно още при стартиращата черешова беритба. Масово сезонните работници в бранша вече са зад граница, за да работят във ферми или на полето в Великобритания, Гърция, Италия. Семейното стопанство на Данио Ангелов, беритбата на череши започна с недостатъчно работна ръка. В началото на кампанията сме за черешобера. Масивите са 220 декара горе-долу, череши и вишни, а 50 декара имаме малини. Това ни е стопанството. Трудно е с работниците, трудно е с реализацията. Днес имаме конкретно деня, 30 на човека от 40 км разстояние идват при нас. Семейният бизнес започнал през 1990 година с производството на декоративна растителност, цветя, разсъди и овощни дръвчета. През годините обаче започнали да стопанисват овощни градини с вишни и череши, както и насаждения с малини в района на Бяла Черква. Нашата дейност се развива в две посоки – декоративна растителност и овощни градини с цех за преработка. Като идеята беше тук, след като имаме някаква дейност от декоративните растения, тя обикновено привършва април месец и в началото на май като кампания. След това да направим едно приливане, започваме овощна градина, зато и преди 15-ти години, 20 затихме насажденията с вишни череши. Преди 2 години, 3 започнахме и изградихме един цех за преработка на плодовете. Нуждата за да тръгнем да го правим това нещо беше лошите изкупни цени, несигурността на плода, който в определен момент трябва да се продаде. Стопанството в Бяла Черква има дългогодишни работници, които са постоянно заети, но има и такива, които работят кампанийно или са за кратко. През настъпващата криза доста отишли на горбет във фермите зад граница. Просто заминаха, било за Гърция, за Испания, за Англия заминаха, просто вземат си ни платен отпуск, заминаваме в чужбина, ще се приберем, когато има възможност и толкова. Въпреки че за поредна година увеличават заплащането, тази годишната кампания по прибирането на черешите отново създава тревоги на плодопроизводителите с недостига на работна ръка. Всяка година са тези проблемите в този бранш с работната ръка и всяка година за мен щат се по-задобучаващи. Парадокси са млади хора, нали, здрави и млади и хващат пътя, отиват на 3000 км и почват да работят. Същата такава работа. Да, там по-голямо заплащане. Да, така е, по-голямо заплащане. Ама нека да останем тук да видим. Да. Може да станете тук нещата. През миналата година реколтата от череши и вишни била добра. И тази година, както и в предходната, производителите от Бяла Черква ще продават черешите за 2 лева на килограм. Продукцията се реализира на пазари в по-малки обекти в търговската мрежа. Купуват я и частни лица. Имаме горе-долу към 9000 дървета, към 200-300 тона бихме могли да очакваме. И всяка година е различна, специално тази година два пъти на удря и сега виждаме, че плода е много по-малко. На една клонка имаме череша, която е готова за бране, друга, която е горе-долу, а трета практически зелена. И когато берачите дойдат да берат, те убират и повече не се връщат. Черешобера продължава около 20 дена, 20-22-3 дена. Слива се с вишните, вишните започват към края на май, не да кажа, началото на юни, 7-8 юни. И така. По принцип черешобера при нас започваше 10-11 май. Тази година закъснява и днеска не втори ден. За да съхранят нетрайната продукция в периодите на трудна реализация, преди 2 години земеделските производители изградили цех за преработка и замразяване на плодове. Приоритетно обработват в него плодове от своите овощни градини, но вземат на ишлеме плодове от други райони на страната. Инвестицията е голяма, обектът е изграден по проект, финансиран по програмата за развитие на селските райони. Идеята е да направим този цех, за да може да съхраним, да направим нещо като депо и да продължим да продаваме вече в други сектори, като замразени или като преработени. Цеха съществува от 2 години реално. Втора година имаме производство.
Сградихме го по проект 4.2 с помощта на държавна агенция. Капацитета на цеха е около 4 тона на ден. Хората, които наемаме, сезонни има и постоянни, около 30 на човека, които работят. Са плодовете, които произвеждаме ние, череши, вишни, малина, най-шлеме вземеме, както случая, ягоди, кайсия, синя слива и чушка, пипер. Цехът за замразяване на плодове се развива успешно и изнася продукция чрез партньорство на компания от Италия. Оказва се, че епидемията и затварянето на границите на държавите не са се отразили на износа. Експорт имаме около 70-80% от продукцията, която произвеждаме за експорт. За Германия партньорите ни са италианска компания, но експортираме за Германия. Затворените граници не се отразят? За сега не. За сега ние тепърво почваме, но да се надяваме, че ние няма да се отразят. Световната пандемия от коронавирус, която постави държавите под карантина, обаче нанесла сериозни щети на друга дейност – стопанството в Бяла черква, декоративната растителност и цветята, които се реализирали основно в големите търговски вериги. В момента, когато настана коронавируса, търговските вериги спряха да работят, преустановиха покупката, клиенти бяха, нали, отблъснати от тях и стоката остана. И се наложи много от нещата да бракуваме, да изхвърлим. През този време търговските вериги не се ангажираха, което е за тях си нормално, със следващите седмици или месеци с покупките, като обяснимо и са мотивират, не знаят кога ще бъде самата криза. Да. И тогава ни забавихме темпото, за да ни продължаваме да се ощетяваме. В момента, когато леко се разхлабиха нещата, и тогава пък започнахме дайте стока. Но тази стока не може да стане от днеска. Тя трябваше да се планува още в март месец да я правим, за да може да я продаваме април или май. Тази дейност производителите в Бяла черква развиват от 30 години, като годишно произвеждат стотици хиляди цветни стръка и разсъди. Като цветя, между 300 и 400 хиляди цветя произвеждаме. Разсъди, да кажем, плодни дървета, рози около 150-200 хиляди, разсъди зеленчуци към 200-300 хиляди. Това е горе-долу обема, който го правим. Тук пред нас е той, което горе-долу сме се опитали да съхраним, което трябваше да се продава март месец, април. Мъчим се някакси да я съхраним, да я дадем някакъв живот за по-нататък. За 3 десетилетия те са изградили много партньорство у нас и в чужбина. Членуват в различни браншови организации. Сериозният проблем е, че ние не говорим за евентуални печалби или някои неща. Ние говорим вече за реални загуби. Защото сме инвестирали в труд, в работа, в материали, кашони, всякакви истории. И примерно в 12-та, 13-та, 11-та календарна седмица не се купува. А този продукт, който го произвеждаме, трябва да се продаде точно тогава. Той не може да се продаде в 20-та седмица. Същото нещо споделяме и с колеги от Европа. Асоциацията Европейската се казва ЕНА. Споделяме и с холандци, с белгийци, с германци, тяхната цялата история. И там правим някакви опити, нали, да покажем нашите загуби. С постепенното разхлабване на мерките у нас, търговските вериги започват да приемат отново цветя и декоративна растителност, а производителите се опитват да съхранят част от тях и да възстановят част от производството.